На клипчета са. Няма много време вече аз да съм. Може да не може при Цялото стегнато, ръцете в страни, погледа в хоризонта, скачаш с гърди напред. Точно така. Добре, хубаво се чувстваш. Защо ме изгледат така? Чакай, че имаш... Чакай. Имаш вътре... Не буклука ми мигла. Как те? Хайде, най-ново, защото вятър. Гледай така с проблеми отвори. Хайде, качвай се. Откри се за мен, за него. Така. Снимаш ли я план? Сега се изправяш, точно така, но държиш ластика, това го пускаш. Двете ръце в страни. Така, пусни ластика. Ластика няма го Търси де да се фащаш. Така, двете ръце в страни. И напред скачаш. Двете ръце в страни. Погледа напред, с гърди, скачаш. Браво! Плуе малко, плуе! Пуй! Елате оправям една скока. Елате до задоволство. Високо се качи, бе. Нали, аз на проходна мислех, че ще се шляп нагоре това. На проходна пък въобще няма шанс да се удари. Да, ама тъй се струва първо. И той редовно ги оправя. Аз съм се опитвал, мисля да опитна това и не мога. Да. Скачи си малко да ти го извадихме от краката. Никой не си топна краката долу. Това сега не съм. Това да снимаш пред плаката. Да, бе, да. Добре ли? Да. Хайде. Снимах я, аз на клипче снимах. Искаш вър там да те снимам? С нея. Тръгнеш да скачаш. Говорим, нямаш и даваш краката към мен. Браво! Не ще си няма ударих. Не, ти да не се шибна. Дотири, Ще тук стават много. спирам. Кое?